Скъпи приятели, празници са времето, когато спираме за миг и се обръщаме към себе си, към семейството, към мечтите си. Нека този празничен сезон ви донесе не само топлина и радост, но и вяра, че всичко, за което мечтаете, е възможност. Никога не се отказвайте от своите мечти, дори когато пътят изглежда труден. Запомнете, всяка крачка ви приближава до успеха. Вярвайте в себе си и следвайте сърцето си. Пожелавам ви здраве, най-голямото богатство, любов, която изпълва дните с смисъл и кораж, за да следвате целите си без страх. Нека празничната магия изпълни домовете ви с хармония, усмивки и светли мигове. А новата година да бъде вашия старт към всичко, което някога сте искали. Помнете, най-доброто тепърва предстои. С най-добри пожелания, светли празници и вдъхновяваща нова година.